Здравейте, прекрасни цветни хора! Днес темата е, както пожелахте, отношенията, но не каквито и да било отношения, а реших да говоря за хармонията в отношенията. Какво по-хубаво от това да бъдем хармонични и да взаимодействаме по хармоничен начин с нашите партньори, нашите колеги или нашите приятели. Ето защо ще ви изложа 5 подточки, по които можем да определим или да работим за хармонични отношения или взаимоотношения. И така, аз съм Елица Петрова Дзилияни, арт-терапевт, коуч, мотиватор и позитивен психолог. И така, първата подточка, по която можем да работим, това е общата цел. В момент, в който ние имаме обща цел в семейството, сред приятелите или в работната среда, това улеснява нещата и прави по-хармонично нашето взаимоотношение. Но това съвсем не означава да се съгласяваме с всичко. Всички сме различни. Всички сме перфектни в нашата имперфектност. Общата цел сплотява. Общата цел обединява. В семейната среда това може да бъде едно дете, но трябва да го искат и двамата. В работната среда или в фирмата, в която работим, това може да бъде общ проект, който обединява и сплотява всички. В средата, където са нашите приятели, това може да бъде, да кажем, един интерес, по който да работиме взаимно. И това е нашата връзка, нашето, да кажем, взаимодействие с хората, което пък може да изгради един бъдещ проект. Втора подточка. Това е честността. Бъдете честни със себе си и с околните. Няма малка или голяма лъжа. Лъжата е лъжа. Толкова е просто. Бъдете честни. Ако приятелката ви каже: защо погледна тази жена? Няма смисъл да казвате: не съм. Просто признайте си. И всъщност очите са ни дадени, за да гледаме, устата, за да казваме истината. В третата подточка ще синтезирам 2 думи. Извинявай и благодаря. Научете се да се извинявате, когато сте сгрешили, защото всички сме хора, и да благодарите всекидневно, дори за въздухът, който дишате. Просто е. Това са 2 думи, които всъщност са интегрирани в нашето възпитание в първите 7 години. Точка номер 4. Когато се карате или се стигне до такива ситуации, запомнете, винаги говорете с уважителен тон. Това ще помогне на ситуацията. Да, зная, че не е лесно, но все пак опитайте. От опит глава не боли. И още нещо за тази точка. Научете се да не се сърдите, защото сърденето, това е детска позиция. На детето не се дава нито любов, смисъл. Любовта, тази, която е предназначена за големите, няма да бандирам, казвам секс. И освен това не се дават пари, заплата. Детето получава сладолед. И това е. Що се отнася за 5 точка? Това е: започнете да приемате хората такива, каквито са. Просто всички сме различни. Ако някой човек не ви допада на 100%, просто не трябва да бъдете с него. Но това е вече друг въпрос. В смисъл такъв, че ние привличаме нашите себеподобни. И ако сте привлекли човек, който не ви допада, задайте си въпроса: а аз какъв съм? И така, това е всичко от мен. Аз съм Елица Петрова Дзилияни, арт-терапевт, коуч и позитивен психолог. Чао, чао и прекрасна вечер от мен.